Пет иновативни продукта от дома, които правят живота ни по-лесен. Това беше последната задача, която вие трябваше да направите във връзка с иновациите. И мога да кажа, че у нези от вас, които изпратиха материалите, това са почти всички, са се справили страхотно и ние имаме един немалък списък с неща, които се намират във всеки и в почти всеки дом, които всъщност променят нашият живот и го правят по-лесен. Аз взех всичките ваши предложения и ги събрах в един огромен списък, който ще ви върна обратно с новата задача и след малко ще обясня каква е тя. Във вашите а, предложения открих а, някак, а, бих могъл да кажа, традиционни иновации, такива, които сме свикнали да гледаме а, постоянно в къщи. Дори аз като бях малък, те бяха още а, част от нашия дом и се били отпреди това. И тук е момента да кажа, че едните, едни от тези иновации всъщност те са създадени преди, да речем, стотина години, около век, век и половина, най-много да кажем, които до ден днешен са част от нашия живот, разпространяват се все повече, което между другото е друга характеристика на иновациите. Представете си един хладилник, когато е бил създаден, колко човека реално са имали достъп до него. Със сигурност са били доста малко хората, които са могли да се докоснат до тази иновация. И днес, хладилникът като един продукт, който дори не му обръщаме внимание вече. Почти. За защото той е част от нашия живот и ние сме свиктани с него. Тоест, едни от иновациите търпят еволюция и се разпространяват все повече сред хората, с времето обаче. Докато видяха ни други иновации, и тук може да добавим, а, че това е хладилник, печка, а, телевизор, радио, Uh, телефон домашен в къщи, uh, микроволнова печка и доста други такива, които могат да бъдат, uh, могат да бъдат изборявани. Но сред някои от тези uh, интересни иновации ми направиха впечатление някои неща. Ето от този. Тъп. Виж, вижте колко неща само. Uh, примерно ето да речем прахосмокачката. Един продукт, който съществува от много време. Може да видим различните. Продукти, Как те са се променили във времето. И ето последната, една от последните иновации е прахосмокачката робот, която вече не, работ... не изисква ние да я придържаме за да чистим, а тя върши работа сама, което е следващата стъпка в иновациите на домашните продукти и домашните иновативни продукти, които вече започват да стават смарт. Те вече не че започват да стават, а те вече са смарт продукти. Като прахосмокачката робот. Като а, имаше още едно, един много интересен, а, още на интересен ето примерно умното управление на парното, а, което всъщност позволява а, да, че, чрез геолокацията ни парното да разбира кога ние се прибираме в къщи и то започва да притопля и кога излизаме в къщи, от, от в къщи отиваме някъде надалеч и то спира да притопля и става по-студено всъщност, което е чудесен пример за това как тези традиционни иновации всъщност се еволюират в нещо ново и всичко това нещо става благодарение на интернет, една огромна иновация всъщност, технологична иновация, която вие сте посочили също и я има в списъка, което е наистина, което наистина много яко. Има ни други иновации, които вие сте споменали и аз съм ги сложил в ето тази графа. Други иновации, за които да помислим нещо друго в случая. И тук имаме маса, имаме ключ, химикалка, туалетна, мивка, легло, шише, дъска за писане, сер, душ, хартия, четка за коса, лепило. Това са е едни много, много обикновени неща, които на нас ни правят впечатление. Но нека, примерно, да вземем само за един момент, да речем ключът. Аз включат в днешно време не бих могъл да кажа, че е иновация, пример. при положение, че вече има врати, кои, при положение, че има врати, които даже се отключат автоматично вече, без нуждата от, от ключи. Но представете си в миналото, представете си първият ключ, който е създаден, как той е променил представата на хората за нещата, които те притежават, ако да речем си сложат нещата в, една, в някакъв съндък и, заключат, и ги заключат под ключи. Това буквално променя играта в случая. Да не говорим, а, че ключът е основно средство, което ни позволява да заключваме нашите врати, за да, както е споменато тук, за да може да се подсигуряваме, за да не влезе някой в къщи, да ни е заключил и да ни е спокойно всъщност. И по същия начин и с масата, примерно. Маса в къщи виждаме навсякъде. За нас тя не е иновация, въпреки че със сигурност има много интересни иновативни маси. И тук нещата ги завръзваме вече с отново с еволюцията на дадените продукти. Но да речем първата маса, защо е била създадена и кога е била създадена? Това е може би много интересна тема за проучване също. И, как, и каква е била необходимостта от създаването на масата, за да не стоим на земята, за да не е по-организирано всичко, докато ядем, да речем. Ето някои неща, които всъщност ме накараха дори да се замисля, когато четох вашите, вашите примери за иновации в къщи, които променят нашия, нашия живот. И си дадох сметка, че дадените иновативни продукти, някои от тях, които са в домовете ни, те са приемат през последните стотина години, да кажем. Когато електричеството се създава. И малко повече 100 години, разбира се. И в основата на това нещо стои електричеството. И от там на сетне нещата вече започват в съвсем нов и различен план, което е наистина невероятно. Преди това обаче имаме еволюция и развитие на тези продукти, които ми се струват още по-обикновени да, Като масата, като всички тези неща, които изброих тук. Мога да кажа, че като цяло сте се справили много добре. Имаме много добри предложения, които, вие ще трябва, които ще бъде хубаво да си ги разгледате в този списък, който аз ще ви споделя обратно. И също това, което много ми хареса, е идеята за фотоапарат. Ето, вижте какво е казал някой. Сега почти никой не използва фотоапарат, защото имат телефони, с които да снимат. И това е страхотно, между другото, защото тези смартфони, които ние притежаваме, те не са само телефони. Те са изключително много неща в себе си. Тоест, ние виждаме как вече продуктите, съвременните иновативни продукти, технологични продукти, те всъщност събират различни технологии. В едно нещо и ние може да го използваме а, по десетки, стотици начини всъщност. Един смартфон има безкрайно много неща, които всъщност преди време са били отделни, отделни предмети, които са измервали нещо. Хронометър, се сещам сега. И много, много други. Вие това нещо може да си го разгледате самостоятелно, това нещо. И като цяло мога да направя заключение всъщност, че а, човешката история в някаква степен същност е история на иновациите. От момента, в който ние а, откриваме огъня, така да го кажем, до ден днешен, това е, всичко това нещо частично и в много голяма степен всъщност е следствие от това нещо. И ще бъде много интересно да мислите в тази насока. И, и това е едно от нещата, които ние трябва да запомним от този юнит. Че всяко нещо, което ние днес разполагаме с него, то има своя история, и има своя път на развитие, за да стигне до нас в днешно време по този начин. И още повече, че бъдещето за него предстои с интернет на нещата, с смарт управленията на какви ли не предмети и неща в къщи, които още повече улесняват всичко, което наистина, което наистина е невероятно. И най-вече това, което се проявява във всичките, всичките ваши коментари, е, че това нещо спестява време. Ние можем а, да, а, да използваме тези продукти само като ги включим, те вече работят автоматично, самостоятелно и ние можем да отделим от времето си да правим вече други неща, свързани с работа, свързани с творчество, свързани дори с ако искаме забавление. Защото вече следващата стъпка, в която вече ние сме стъпили всъщност, е, че продуктите те вече работят сами, защото са смарт по начин начини за вас телефонът е просто телефон, но за нас е смарт телефон, защото пък ние бяхме стикнали, да речем малко преди вас, да нямаме такива смартфони и да имаме едни телефони, които бяха основно телефони всъщност и бяха доста зле всъщност, ако трябва да ги сравняваме с днешното време. Така че нека да мислим и за това нещо. И сега е време да ви дам и следващата, може би и финална задача, с Ивета решихме да направим следното нещо. Ние решихме този списък, който сме направили тук, който сме събрали, да ви го върнем обратно и вие да се изберете един от тези продукти и да направите една импровизирана реклама. Тъй като тези продукти са у вас, вие може да помислите как да го рекламирате, как да го заснемете и вашите телефони предполагам имат достатъчно функции, с които вие бихте могли да запишете своето видео. Дори ако вземете вашия смартфон и запуснете и пуснете видео, да снимате хоризонтално, между другото, това ще бъде много добре, да заснемете вашето видео хоризонтално. След като заснемете вашето видео, вие а, може да пуснете нали, запис и да че, да натиснете пауза и вече знаете как така реално погледното може да направите от сценка в ценка. и горе-долу ние очакваме вашата реклама да бъде най-много на една минута, наистина най-много. Даже 30-40 секунди, Някъде в този диапазон ще бъде чудесно да се справите. Ние ще ви възложим тази задача в Classroom и за нея ще имате горе-долу около една седмица, 7-8, може и 9 дни, защото имате, знаем, че имате и много други задачи, които вие трябва да вършите в, в Classroom. Така че, повтарям, избирате си един продукт от този списък, можете и да изберете някой друг, но... Ще бъде по-удобно, ако е у вас, за да може да го заснемете и да го рекламирате, както вие сметнете за добре. Използвайте вашата креативност, както вие прецените. Имате пълната свобода да заснемете една готина, симпатична и весела реклама за избран иновативен продукт, който прави живота ви дома по-лесен.